Председателят на Да България и съпредседател на Демократична България Христо Иванов посети Стара Загора и се срещна с граждани на предизборния открит щаб на коалицията в центъра на града. Иванов подчерта, че при сформирането на следващ кабинет формацията няма да прави компромиси от своите ключови приоритети. Приоритети като здрава икономическа политика, основана на насърчаване на инвестициите на икономическата активност. Приоритети като правосъдие, като електронно управление, като принадлежност към Европейския съюз и НАТО. Това са нашите реални червени линии. И който иска да търси подкрепата на Демократична България за управление в следващия парламент, че трябва да е подготвен за много така от наша страна твърдо позициониране именно от гледна точка на тези задачи. Енергетиката, разбира се. Наложи се обаче да правите компромиси в предишното управление. Бяхте част от него. Този път докъде ще, до каква степен възможност всъщност още да бъдат правени компромиси, част от тези приоритети, които посочихте? Голямата задача на предишния период беше да свалим ГЕРБ и ДПС от власт. Те да бъдат поставени на дистанция от изпълнителната власт. Тази задача от наша гледна точка беше постигната. Започна война. От тук нататък следващите приоритети са свързани с това, което казах. С тези приоритети ние компромис няма да правим. Христо Иванов коментира още, че пред България освен криза има и много възможности и е въпрос на политическо умение и отговорност те да бъдат използвани. Коалиция Демократична България е с номер 25 в бюлетината на парламентарните избори на 2 октомври. Купуването и продаването на гласове е престъпление.